още ще диовъра на класа на изкуството. Вие такова нещо не сте виждали, нали? Да. Готови ли сте? Вижте! Знам, аз го гледах как го прави. Вижте, това е сапун. Ники, това е сапун. А не е ли свеж? Не, сапун е. Чакай да го оставим, че този шедьовър струва бая. Това е с моя силикон. Айде слизаме. Има физическо. Вижте какво правих. Слей. Изчакай само да си прибера пистолета, защото да не ми... Калела. Дръж, снимай. С риск да ни замерят. Вече ни замериха. Мен има галчета с извинения, които решиха да пуснат пиратка и ние решихме В шахтата на метрото. Да, нещо такова. По-скоро на паркинга. Ние решихме да останем да гледаме. Не бяхме на 20 на метра. Да, и аз не очаквах, че ще толкова силно ме удари буквално тук. Да, удари ни. Да, хвърли такова хаслене. Мале човек. А Саша ми звъне. Здравейте, хора. Обработете ме хубаво, моля ви се. Това е Никол. Вие не... Не я познавате. Да. Вече я. Да. Мина една седмица. Отново. Както знаете, всеки вторник качваме видеа. Днеска е сряда. Вчера качихте, нали? Да. Да. Може ми ти трябва това да колеш. Ще режеш. Да се помъчите, мама. Това ни е третия влог. Не е ли четвърти? Не трети. Има ли добре. само едно такова, като да представя история? Трябва да го обработим. Кажи нещо в нашия канал. Ами, какво да кажа, много хубави видеа. Половин час Кали седи без да говори как си оправя косата. Страхотни са. И Айде. Йони 5 часа се чуди какво да каже за края. Не знае какво да каже. Уникални са. Ами, това са неща. Добре, хора, ще се видим. Микрофоните почти дойдоха. Да, скоро ще дойдат. Да, ще се видим. След малко, че му заболя ръката да снимам. Хора, отиваме да ядем. С една приятелка. Искаш ли да се показваш? Не. Добре, няма да ви я показвам. Къде ще го качваш? YouTube. И отиваме да ядем. Мислиме пица да ядем. И да, ще включим. Това листа. Много леко вече. Така телефона. Вали сняг. Много ми е студено. Връщам се от урок. Сърцето ми трепери.
аз съм на половината път. Бавим. Пъти ми напред, аз съм това. Един от трети. Осмита на трета. Хора. Съждава съм още къчета. Притежих телефона. Айде. Малко сега ще ви покажам от кадри. О, хубаво ли съм? Айде, чао! Чакайте си закопчая. В момента сме 7:40. Да, също съм. Не съм като на мизерна една суми. Излизам, за да дам на Калина и тия тестове. В нейния влог. Смених си групата по... Това ли? Смених си групата по български, защото много се ликаваха. Аз закъснявам с много от часа, докато ида и така. Сняг. Якото ми няма качулка. Дано не се намога. Сложих стикерче на джинджерче вече. Така. Разсудено ми. Отдолу съм като вечер, който не закопчах. Светлината е мизерна. Нещо се карат някакви хора. Едната ми връзка е развързана. Навън вали. Един човек как ме стресна. Тук са направили опитани. Нищо. Аз минах през кадлищата. Отива Калина. Сега ще ми звънне. Дадах и тестовете. Какъв стикер бе? Ами не знам, мама поръча от му. Не знам, тестовете са 3, защото принтерът тръгна да работи, когато мама се прибра. И аз вече бях дала заявка за принтене. Колко са принтила, бе? 3 листа. С по 3 листа. Бях дала заявка, бях тръгнала 3 пъти да принтя. Маля. И за това са толкова много. Аре, хора. Здравейте, приятели! Включвам се докато обработвам видеото, защото виждам, че сме забравили да го завършим. Така. Мерси, че бяхте с нас в още един вторник. За следващото към края на 2024. Сега ще ви кажа точната дата. Момент. На 31 декември ще качим Q&A. На нова година ще качим Q&A. Така че пишете под всяко едно видео коментари, пишете ни на лично в Instagram, навсякъде. Може да ни пишете. И така. Пишете, за да може... Пишете за коментари, на които ние ще отговорим, ако искате да участвате в нашия видео. Така че, хора, мерси, че бяхте с нас. Ще се видим другия вторник на 10. На 10 ще се видим.
Чао хора!